Общинският съвет на Добрич днес формира временна комисия за изготвяне на условия и критерии за процедура по учредяване на възмездно право на строеж чрез конкурс върху общински терен по улица Батовска. Предвидено е върху площ от 20 235 квадратни метра да се изгради изложбен комплекс, от който общината да получи не по-малко от 30% от експозиционните площи и 40% от зелените. Телка Димова подчерта, че учредяването на право на строеж срещу обезщетение е неизгодно и в ущърб на интересите на общината. Цитирани бяха три сделки, в които общината не е получила нито лев, въпреки спечелените дела. Което не може комисията да потърси някаква удачна алтернатива и други варианти, след което се запозна с проекта на закон за концесиите. Предвидени са повече права на общините, когато участват за сапорт в образуването на търговски дружества. Предвидено е да имат блокираща квота при вземането на важни решения. Така че има известен резон община град Добрич да изчака със вземането на решение за бъдеща съдба на този имот. Комисията по управление на общинската собственост е изразила несъгласие с внесените предложения, заяви председателят ти Герман Германов. Първо искам да кажа, че комисията вариант 2 не разглежда, тъй като по същество вариант 2 е да не прави нищо. Мисля, че нищо правенето може да се прави и без решение на общинския съвет, така че този вариант въобще не е бил в нашето полезрение. Ами можем да гадаем кога, какъв закон и какво точно ще пише в него ще се приеме, за да можем съобразно това да вземем и решение. Не приема и вариант 1 в предложения вид. Пример, какво означава да се прехвърлят 40% от зелените площи? Да получим 40% озеленяване означава може би да получим задължението да косим 40% от тревата в този имот, нищо повече, защото друго не може да правим на площи за озеленяване. Да получи общината самостоятелно обекти в напълно завършен вид. Какво означава напълно завършен вид? Според кой закон има различни видове завършен вид? С акт 14, 15, 16, с удостоверение за въвеждане в експлоатация или вътре послано и масата сложена. Всеки може да го тълкува както си иска. И въобще странно е как в обстоятелствената част на докладната има написано, дадени са примери с три такива подобни процедури, които вече са извършвани от общината. И заключението е, че до сега община Добрич не е получила това обезщетение в нито една от процедурите. И тъй като до сега ние нищо не сме получили, предлагаме за четвърти път да направим същата процедура. И когато няколко пъти помолим общинския съвет да не се подлага на извиване на ръце и на натиск и да взема прибързани решения, това е резултата. И ако сега вземем такова решение, резултатът ще бъде още по-лош. Благодаря ви. Елка Димова оттегли предложенията за решаване на администрацията. Съветниците се обединиха около идеята за създаване на временна комисия с представители от всички политически сили в местния парламент. Тя ще възложи и изготвяне на пазарната оценка на имота. Припомняме, че преди месец бе заявен интерес от Асоциацията на земеделските производители в България за изграждане на изложбен комплекс. Конкретно инвестиционно намерение обаче не е постъпвало в общината до този момент. Обновеният ресторант Стария Дъб в Албена ще ви посрещне на 1 май с прекрасната музика на оркестър Мелодия. Великденски хора ще се вият на брега на морето. Червени яйца ще се борят за здраве. Майстор Веско Козунаци ще се учи. Гергана на тамбура ще свири. Специален празничен куверт и детско меню. Заповядайте. Телефони за резервация 0896 72 39 12 0884 22 68 61.